Здравейте, приятели! Казвам се Антони Найденов от клуб Безопасни улици, град София. Днескашната тема ще бъде зимната обстановка в страната. Тази зима, както и предни зими, винаги не е изненадвало, особено сега, поради простата причина, че близките 2, 3, 4 дена, може би, имаше доста пътища, които бяха затворени, имаше пътища, главни пътища в страната, които бяха почти непроходими, поради простата причина, че уж има зимна техника, която да почиства нашата страна, т.е. нашите пътища, всъщност няма. За какво се прави това? Това се прави много с цел да се намалят разходите и с цел да бъдат така привлечени средства към частни ръце. Това се прави абсолютно всяка година. Не мога да разбера как в така по-развитите страни тези неща почти не се случват, а се почистват пътищата основно и няма чак такива проблеми. А когато се натрупа много снега и когато стане изключително много голям проблем, чак тогава се валят. Както казах, това е с цел спестяване на публични средства, които всъщност най-вероятно ще бъдат списани за разход и ще бъдат влезли в частни джобове. Това се прави абсолютно всяка година. Жив пример мога ви дам и с пътната маркировка на пътищата, че се прави с некачествени материали. И след една година, най-добрият случай, тя отново избледнява и ще се налага да се повтори относно пътната маркировка, за да може да е ясно къде е ляво платно, къде е дясно платно, къде трябва да завие надясно, наляво, пътните банкети и така нататък. Това също е с пътната настилка, с дупките. Правят се дупки, след 6-7 месеца или 8 месеца те пак се отварят, после пак се правят, пак се поправят. Това се прави с цел да има постоянно ремонтни дейности, с цел облага на определени хора са пълнят определени джобове. По същата логика така е в зимната обстановка в България. Разни субекти, когато са на власт, или които и да са субекти, които са на власт, не коментирам дадена политическа партия в момента, винаги казват, че страната е много добра подготвена за зимна обстановка, всичко е подготвено, машините са в готовност, но се оказва, че на доста места в страната липсва техника. Това, което се казва по телевизията, се казва за пред камерите. Всъщност да се каже, че сме подготвени, а всъщност на доста места няма добра техника, която се почиства колко се може по-бързо самата пътна настилка, не самия път. Това е, за съжаление, това е ситуацията в България. Благодаря за вниманието и хубав ден ви желая!